Като да, изключила съм тока. Изключила съм. Айде вътре, няма да ти остава ток. Интернет ще ти остава. Влезни вътре, ти казвам и не ми снимай по къщата. Влезни, че час сега вече ще ти даде смъртта. Извърли си пикоча. Извърли пикоча вътре, влезни бе, жена. Не ми дига нервите с мен, се не занимавай, бе. Не се занимавай с мен, че ще ти пръста главата, ти казвам. Какво си ми застарала тук да ми снимаш къщата? Влезни вътре, ма! Няма да влез. Къщата ще ми снимаш. Откъде къде ще ми снимаш къщата? Да види сина ти казвам. Да види сина ми през путката ми! Да плащаш ток! По-майнтересно. Майки ти няма ток и ти няма да имаш! Прибрала си е прибрала котлона, сега го изкарала, изключила и тока. Хайде сега. Тя сега вече няма да може. Бие ма, ето виж. Тя сега вече... Ето, погледни, бие ма. Бие да те отбие чумата. Той Джан сега само се обадил, ще доби. Сега ще ми свърши. Ето виж. Лезни. Лезни вътре, ти каза. Лезни. Сега нема вече казато. На кого ще посегаш? На кого ще посегаш? На кого ще посегаш? Чакай сега да ми към полицайите. Сега ще пака, ще крипя на полицайите, сега сумат.